Понякога си почвам видеята как свиря на хармоника. Здравейте, аудитория! Аз съм Маги. Ако това е първото видео, на което попадате на мен, което не бих била изненадана. Как сте? Какво става? Какво правите? За много години, въпреки че е... Tristy Mart. януари. Няма значение. Вие как сте? Какво правите? Аз чувствам много добре, чувствам се много така... Студено ми, измръзнаха ми ушите, до сега бях навънка. Няма значение аз как съм. Искам днес да направя едно видео, което реших защо не. Както повечето от вас знаят или не знаят, не знам, сега ще разберете. Аз съм голям фен на Сабрина Карпентър. Няма скрито покрито тук. Имам 3 нейни диска от, мисля, че 7. Имам плакати, имам тениска. И както така, също така, ако не знаете, Сабрина Карпентър има линия с парфюми. Всъщност, нека... Аз притежавам вече всичките парфюми на Сабрина Карпентър. Момент да ги донеса. Може да... малко да направите така. Както някои от вас сигурно ще отбележат, които са запознати. Момент само да ви наместя. Хора, изправете се малко. Както някои от вас сигурно ще отбележат. Ама Маги, тя пусна 5-ти парфюм. Да, наясно съм. Парфюмът не е дошъл все още в България. Аз изглеждам все едно, аз съм 5-тия парфюм. Днес реших да ви направя моето честно мнение за парфюмите на Сабрина Карпентър и да споделя с вас дали според мен си заслужава да си ги купувате. Това са всичките парфюми. Ще ви направя introduction на всеки от тях. Няма да ви занимавам в момента като цяло с марката на Сабрина Карпентър, но ще ви обясня всеки един парфюм как мирише и дали според мен си заслужава и като цяло моята оценка, подчертавам, моето лично мнение относно парфюмите. Ами хайде да започваме. Първият парфюм, който аз си купих е ето този, който се казва Cherry Baby или червения като цяло, защото аз не мисля, че някой друг, освен феновете на Сабрина Карпентър и хората, които имат интерес в парфюми, се занимават да помнят имената на парфюмите. Това е първият, който аз си купих. Беше 45 лева или 22 евро. Закупих си го миналата година, юни месец. За рождения ми ден Holy fucking smokes, да отмина половин година, откакто имам този парфюм. Да, купих си го за рожденият ми ден и аз лично много го харесвам. Самият парфюм не мирише на череши. Окей? Има някакъв лек опит за това да мирише на череши, но много не му се получава. Нещото, което също искам да отбележа относно това, защото много хора казват, че някои от парфюмите миришат зле. Не, те не миришат зле, просто не всеки парфюм отива на абсолютно всяка кожа. Окей? I wanna get this straight, защото много хора съм чувала да казват, че този парфюм мирише на пот. Което genuinely малко ме тригърва, защото не парфюма мирише на пот, поне по мое мнение, просто не седи, не всеки парфюм отива на абсолютно всяка кожа. Като цяло парфюма на мен лично много ми харесва, той е може би най-несладкия от всички парфюми, по-скоро бие малко към флорален, бие малко към плодове, поне според мен. Сега ще проверя какви са неговите топ нотки и ще ви кажа. Като цяло хората описват Cherry Baby като по-секси аромат. Аз не го виждам, но да, както казах, проверих в Google и всички казват, че повече усещат флорален парфюм, отколкото сладникъв парфюм. Като цяло парфюмите се казват Sweet Tooth и всеки от тях си има някакво допълнение. Този е Sweet Tooth Cherry Baby и аз като цяло го харесвам. За оценка може би бих му дала 7 от 10. Горе-долу. Следващия парфюм, който аз си взех, беше Mi Espresso.
Аз го взех, когато беше, може би, от около месец някъде в България. Също така за Коледа получих боди миста. Искам също така нещо да адресирам, понеже наскоро ми излезна в социалните мрежи, че много хора казват, че парфюмите на Сабрина Карпентър не са long lasting. Искам само да отбележа, че това е защото това не са парфюми, това е тоалетна вода. Има една огромна разлика между тоалетна вода и парфюм, защото първо цената, второто, което е туалетните води не държат толкова колкото самите парфюми и като цяло няма как да очакваш, когато използваш туалетна вода, да оставяш една дирия след теб. Окей? Окей. Това е, може би, най-мразения парфюм на Сабрина Карпентър, който по ирония, защото той на мен ми е любимия и като цяло на мен много ми харесва как ми стои на кожата, много ми харесва как като преседи, остава също така да мирише. Ако не знаете, което малко ме съмнява, той изказва ми еспресо и мирише на кафе. Кафе, бисквитки, чай, нещо такова. Като цяло това са му различните нотки. Много хора казват, че е отвратителен, но аз лично много го харесвам, както казах. Може би ми еспресо ми е любимия парфюм. Аз ще му дам 9 от 10. Имам, както казах, и боди миста, който аз често много обичам да правя, да слагам боди мист и парфюма отгоре. Да, като цяло това е за ми еспресо. Много хора го мразят. Но отново ще кажа това, може би защото не им харесва как им седи на кожата. Като цяло това е много специфичен аромат, защото не всеки харесва ароматът на кафе. И да, много сладникъв е. Сравнително сладникъв е, бие по-насладникъв, отколкото Cherry Baby, защото, както казах, Cherry Baby е по-флорален парфюм, по-плодов, а това си е чисто когато отидеш на кафене и вътре е напръскано с някакъв ароматизатор и ето на това мирише. Аз лично го обожавам, откакто съм си го купила. Това ми е, може би, парфюмът, който използвам ежедневно. Като цяло, да. Следващия парфюм, който аз си закупих е Caramel Dreams. Caramel. Sweet Tooth Caramel Dreams. Той е вторият парфюм, който е излязъл. Аз го купих в комплект, който идва с лосьон за тяло и малко парфюмче. Това е, може би, също един парфюм, който аз предпочитам да използвам през деня, защото идва с това мъничко парфюмче и то е много удобно. Чайте, това ще го преместя, за да не го виждате, защото ме дразни. И като цяло удобно, това е 10 мл. Аз забравих да спомена, че абсолютно всичките парфюми са 30 мл. Сабрина Карпентър продава малка разфасовка и голяма разфасовка. Голямата разфасовка, ако не се лъжа, е 100 мл. Малката разфасовка е 30 мл и разликата им е около 20 лева. Нещо такова, не съм на 100% сигурна, защото не знам наизуст ценоразписката на целия мърч на Сабрина Карпентър. Caramel Dreams е много сладък парфюм, като цяло, все пак се казва Caramel Dreams. Много е карамелен, по-така. Не бих казала, че бие на маршмело, обаче е много сладък. Аз лично не съм чак такъв голям фен на супер сладникави парфюми. Затова може би бих му дала... Бих казала 6 от 10. Не съм фенка на сладки парфюми. Ако вие харесвате много сладникави парфюми, тоалетни води, my bad, ще ви допадне. Също, което искам да отбележа е, че има много false advertisement, защото една кутия на парфюма, ето тук отдолу пише... Къде чета? Ето тук пише Audi Toilet, което е, нали, туалетна вода, обаче по някаква причина парфюмите са рекламирани като парфюми, което е малко false advertisement и затова много хора се ядосват, че парфюмът ми не оставя дирия след мен. Ами да, малко е трудно да оставя дирия след теб, като не е парфюм, ами е тоалетна вода, хора. Моля ви,
Ще сложа някъде тук, ще напиша каква е разликата между парфюм и тоалетна вода, за да може хората да спрат да го бъркат. Като цяло, самия парфюм е хубав. Просто на мен лично ми е много сладникав. Аз не съм фенка на чак такива сладникави парфюми. Аз предпочитам по-такива, не би казала флорални, но като цяло парфюмът, който нося, много зависи от настроението ми. А относно лосионът, който е лосион за тяло, не знам да казах, че е лосион, честно ви кажа, не помня. Той е много така гъст, но оставя много хубаво хидратира и не оставя... Окей, това току-що ми пипна ръкава. И не оставя мазна дирия. Не оставя мазно на кожата, ми само хидратира кожата, което аз лично много харесвам. Като цяло отзад е описано, че той трябва да мирише на тъмен шоколад. Тъмният шоколад в стаята ли е с нас? Знаете какво, няма да четем какво пише отзад. Това е some fucking bullshit. Като цяло да, ако харесвате сладки парфюми, аз мисля, че този и следващия много ще ви допаднат. Така че на този in conclusion 6 от 10. Не е лош, просто не е за мен, много ми е дженерик, много ми е сладък. Това е втория парфюм, който тя релизна, така че малко или много не я виня, че не е искала да експериментира чак толкова много относно парфюма, който прави. И така последния, но не по важност парфюм е Sweet Tooth, оригиналният Sweet Tooth, защото той се казва Sweet Tooth по някаква причина. Между другото забравих да кажа, че ето тук отстрани пише Sweet Tooth. На всичките пише Sweet Tooth. Аз си мислех, че на всеки парфюм ще пише името на парфюма, но после се усетих, че самата колекция се казва Sweet Tooth и те просто имат под имена. Този е последният парфюм, който аз си взех, но каква е ирония, защото той е първият парфюм, който е излезнал. Като цяло има много сладникав аромат. Не съм голяма фенка на чак толкова сладникави аромати. Както казах, аз най-много харесах ми еспресо и Cherry Baby, обаче когато аз си купувах Cherry Baby, ми еспресо все още не беше дошъл в България и аз нямаш как да разбера, че ми харесва как мирише. Затова си взех Cherry Baby и тези двата ги взех последни, защото аз не съм чак такава фенка на сладки парфюми. Този е много сладникъв. Ванилия, маршмело, като ви казвам много сладникъв, ви казвам наистина супер сладникъв, буквално мирише на граната пълна с бомбони. Като цяло е хубав парфюм, много е вкусен, много е сладък. Аз, както казах, не съм голяма фенка на мега сладникавите парфюми, че това го разбрахме. Затова, може би, аз бих му дала оценка 5 от 10, защото това е личното мое мнение. Мое мнение. И просто като цяло мисля, че на някой друг много повече би му отивал сладникав парфюм, защото като цяло сладникавите парфюми не седят много добре на моята кожа, което е kind of a bummer, въпреки че не изгарам от желание да се пръскам с захар. И като цяло, да, този ми е не го харесвам. Не би казала, че го мразя, в смисъл, сладък е, хубав парфюм е, просто на моята кожа не седи сладникав парфюм, който е малко тъпичко. Но това няма значение. In conclusion, сега ще ви кажа какво ми е мнението като цяло и дали мисля, че си заслужава. Наредих всичките фъстъци по кой как е излязъл. Надявам се до година или в най-скоро време, стискам палци, да може Lemon Pine да дойде в България, който е последният парфюм, който е излезнал за сега на Сабрина Карпентър, който е, доколкото прочетох, трябва да мирише на лимони, на лимонови бисквитки, като цяло на някакъв лимонов сладкиш, което I personally think I would enjoy very much. И от съпричастно се облякох в жълто, не от съпричастно, просто така се падна. Финалната ми оценка за всичките тези парфюми 5 от 10, 6 от 10,
7 от 10, ако не ме лъжи паметта, и 9 от 10. Според мен, заслужава ли си да си вземете тези парфюми? Да. Не го казвам, защото съм biased от към Сабрина Карпентър. Може и да има нещо такова, но аз мисля, че като цяло са хубави. Сладникави са тези двата. Ако търсите някакъв много сладникав аромат, тези ще ви допаднат. Ако търсите флорален аромат, мисля, че този много ще ви хареса. И ако търсите нещо, което е по-бие към сладкопекарна, типо едно, можете да си вземете ми еспресо. Колко струват от към цена? Тези трите бяха по 45 лева. Този беше, ако не се лъжа, 55 лева, защото вървеше с комплекта лосьон за тяло. Тези трите имат комплекти, които, ако не се лъжа, имат цена намаления. Не знам, не ме питайте. Този няма, защото той излезе на последен. От към опаковка, аз мисля, че е хубава. Сладка опаковката, но наистина някой беше казвал, че е много ефтина и много ефтино се усеща. Аз ще кажа не на това, защото наистина не мисля, че опаковката е ефтина. Опаковката е пластмаса. Можете да го гледате, ако искате. Опаковката е пластмасова. Аз мисля, че са много сладки, като шоколади. Мисля, че са много готини. Също така на Body Mist отзад има ето това надписче, което няма да ви прочита, защото ме е страх, че ми се подиграте, че не мога да говоря английски. Аз мога, обещавам. Окей. Така, ако искате тоалетна вода, която мирише сладникаво, мисля, че е много добра идея да се обърнете към тези парфюми. Не бих казала, че са чак толкова скъпи. Единственото нещо, което може би имам като забележка, е факта, че няма рефилс. Магдалена, защо ти е рефил? Те не са чак толкова скъпи. Да, обаче какво, ако аз искам да ми свърши ми този парфюм и трябва да си взема нов. Аз не искам да извърлям опаковката и сега ще имам два еднакви парфюма, което аз честно казвам, мисля, че е малко тъпо. Това е моето лично мнение. И да, аз мисля, че наистина си заслужава. Ако имате желание да си вземете някакъв сладък парфюм, мисля, че са подходящи. Повторих го около 10 пъти това. Да. Това беше като цяло видеото. Надявам се да ви е харесало, да ви е допаднало. Ако искате, можете да споделите вашето мнение долу в коментарите. Ако искате, можете да се абонирате, можете да лайкнете видеото, да направите каквото си поискате. Аз няма да ви задължавам. Това беше от мен. Надявам се видеото да ви е харесало.